Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа палачинка, където ще бъде върху трички мандарини. Ето я първата, ето я втората, ето я и третата. Сега, ето ги палачинките. Те са много вкусни, да ви кажа, ако са добър. Питате сега ви я давам. Опитахте ли я? Вкусна ли ви е? Пишете долу в коментарите дали ви е вкусна. Също така, трички мандаринки трябва да вземете една киселка и две пресни. Като мен, защото виждате, те в двечките са чисти, ама тази е леко киселка. Така че, първо трябва да сложим палачинките в една купичка. Изчакайте малко. Ето ни купичките. Коя да използвам? Тази или тази? Вие кажете. Ще използвам тази. Ако са повече от коментарите, ще използвам тази. Ако не са повече от коментарите, ще използвам тази. Така че нека да започвам. Първо слагаме едната мандаринка. Първо нареждаме мандаринките. Така. Една друга в колона. Да. След което слагаме в такава купичка. Изваждаме трички. Колко бяха? Трички ли бяха? Добре. Изваждаме, две ще останат. И така, ако се поберат в една купичка, ще бъде чудесно. Така че, нека да започваме. Така, слагаме само по една купичка всички. По една купичка всички, да. Третата. Добре, вече сме сложили мандарините в купичките, да. И сега е време за палачинките. Това трябва да с ръка да ги направите. Може и вие да направите такива в къщи. Ако искате да направите, се последвайте за мен. И да започваме. Ей, така малко трябва да се сръчи. Няма никакво. Духвате. И така правим се сръчичка малко. След което слагате в една купичка. Такава. Малко паня. Аз използвам оранжевата. Ето слагаме тук. От жълтата, така вижте, и така слагаме, обръщаме и сега вече като сме сложили в тази купичка, слагаме купичката тук, малко да виси и сега слагаме при най-пресната мандаринка, която е ето тази. Слагаме малко. И сега взимаме първото парче и почваме да станат мазани. Защото, нали знаете, палачинките са мазни. А то днес ще правим мандаринка палачинка. Това значи палачинка върху мандарина. Където може да си правите вкъщи, последно от мен. Да, и още малко трябва да потриме. Ето, готови сме и вече трябва към другото парче. И това много ме кефи. И като вече сме готови, оставаме в тази купичка. Тази не тази, която е тук, а тази, която стои в ляво. Сега отиваме на
Постиваме на киселката, но с палчинката ще ви бъде сладка. Сладка ще ви бъде, така че ако искате и гледайте до края клипчето, много е важно, за да можете да си правите такива вкусни ястия от мен. Така че, нека да започваме. Какво не чака? Само чакайте да си взема стол. Че преди малко майка ми правише крем супичка. Картофена. Да. И сега ще си сложи столче. И ще потриме мандаринката. И ще можете да си знаете. Да. Ако опадна палчинката в ръката, така става по-чиста. Така трябва малко така, да смесвате палчинката с мандаринката. И сега ще я направим. Сега ще я направим така, тук. Ще откъсам тази част и отгоре така ще притискаме. И тази част ще скъсаме. Тя вече палчинката при мен си късат. И така, вече може да започваме. Сега, ето ги мандаринките, тая е омазана, само тая не е омазана, но ще я омазам малко по-късничко. Ще взема сега една палчинка, където я умираме така. Ей така я умираме, да. Трябва да се получи такъв начин. Малко палчинките ми се разръчна. Но са много вкусни. Ами, кой да са крутоните, мамо? Крутоните къде са? Ето. Добре, малко по-късно. Къде? Шутичка с крутони ще ям картофено. Домашно. С крутонки. Така. Добре, слагаме палчинката. Така да го слагаме в страни. Че майка ми не да си. Ако искате, може и от мен суши да се научите да се правите. Аз мога само с краставички и доматки с Филаделфия. Ако искате без Филаделфия, ми кажете. Искаш ли правиш? Мало никой не пише. И малко майка ми некача. И ще можете да си научите хубави рецепти. Сега започва хубавата музика. Ако искате и вие си следвайте. Ама майка ми я спря, защото ли знаете това е. Този шкаф стои отворен направо. Днеска е събота и петък винаги са ужас. Аз живея тук, така че ето завихме палчинката малко. Малко така залепваме. И я слагаме тук само да... Тя много е мазна, да ви кажам. Много. Но така че сме готови. Ако искате се абонирайте за час 2. Чао!